Уважаеми колеги, скъпи приятели на Академия Ювентутис, позволявам си като ръководител на тази академия да ви кажа първа добре дошли. Добре дошли на новозачислените докторанти, добре дошли на научните им ръководители, добре дошли на всички, които работим вече почти 5-та година с огромен ентусиазъм и с цялата си енергия за това докторантите на този университет, новото поколение от учени на този университет да се чувстват комфортни в тази зала, в това пространство и да имат самочувствието, че те са следващата вълна. Те са нашето бъдеще. Сигурно за много малко от вас и пространството, и тази зала, F10 са нови, едва ли, но днес новозачислените докторанти влизат в тази зала, пристъпват още от входа на университета в един съвсем нов статус. Така че наистина заслужават да отбележим първите им стъпки в света на науката. И то в тази наука, която се опитваме да създаваме тук в рамките на институцията Пловдивски университет. Обявена е тази среща като среща с ректорското ръководство. И сега искам да ви кажа, че извън протоколните неща, които така и иначе ще бъдат записани, затова впрочем говоря седнала, иначе имаме технически проблеми, не беше никак лесно да уредим така нещата, че да имаме представител на ректорското ръководство, защото днес нашия университет от вчера, нашия университет защитава пред акредитационна комисия статуса ни на научна и образователна институция. Вие знаете, че ние сме не случайни, ние сме изследователски университет. И това е добре да се знае и подчертава. Тоест, вчера, днес, утре, това са дните, за които какво се казва ден, година, храни. При нас е цял мандат. Така че, без повече предисловия, да обясня, че доцент Янев, който е задам ректор в този университет, предполагам, че повечето от вас прекрасно го познават, в момента просто ни отпусна за известно време, специално за да има шанса да ви каже и той добре дошли. Заповядайте, доцент. Колеги, преди да ви приветствам официално, искам да ви кажа, че тази... Предпочитам като знак на уважение към колегите да бъда прав, тъй като от 9 часа стоях и седна по друга гледна точка. Институционалната акредитация се случва веднъж на 5 години в университета и от нея зависи професионалните направления и броя на докторантите, които ще обучаваме в университета, така че е нещо наистина много важно и много смислено. Но това са формалности, с които може би те не са ви толкова важни на този етап. Аз искам наистина да ви кажа едно много сърдечно, много приятелско добре дошли в университета. Да ви поздравя за постигнатите резултати, защото знаем какво е да минеш през конкурсни изпити, да се явиш на изпит по език, на изпит по специалността. Предполагам, че много от вас са се сравнявали с още кандидати и съответните комисии са избрали най-добрите. Знам какво стои за подготовката да се явиш на докторантски конкурс и да го спечелиш. Всички сме минали през този етап. Безсънни нощи, дълго четене, проверяване на всякакви източници, защото понякога комисиите, които изпитват, излизат извън рамките на предоставения конспект и решават да проверят къде се разпростират познанията на кандидата за докторант. Изказвам своята дълбока благодарност и към професор Липчева, която прави така, че всяка година вие да бъдете тържествено посрещнати, въпреки че за вас
може би прощополника ще бъде първият катедрен съвет, на който ще присъствате, тъй като тук е едно тържество, на което само хубави неща ще чуете, но тогава ще видите вече университета и от другата страна, защото до сега сте били, как да се каже, не сте били в кухнето, от друга страна на скамейките, сега влизате в голяма степен и като преподаватели, тъй като със сигурност всички от вас ще водят и лекции, ако не са започнали още преди да станат докторанти с това. Но всичко това има своя смисъл, има своя резон, тъй като университета в по-голямата си част се стреми най-добрите от вас да ги запази в университета, защото, както казах професор Липчева, вие сте в бъдещето, ние не сме вечни, трябва да бъдем заменени от млади хора, които да продължат материята, с която ние сме се занимавали и с която вие ще се занимавали, да я надградят, да търсят различни полета, в които да изследват. И наскоро по друг повод ми направи впечатление от Евростат съвсем прясна информация, че 60% от хората, които са придобили тази образователна и научна степен доктор, така нареченото PhD, продължават с развитието си в научната област. Тоест, това не е само някаква самоцел или поредната диплома, която да имат в своето портфолио, въпреки че много по училищата вече признават научната диплома за първо ПКС. Това също е много важен факт, но съм сигурен, че основният мотив, който ви е потикнал да издържите тези конкурси, да се приборите на тези конкурси, е желанието ви да се занимавате с научна работа. А какво по-хубаво от това? В едно време, като днешното, малко изтъркано звучи, но наистина едно време на, как да кажа, загуба на ценностите, показване на липса на всякакъв интерес към каквото и да е, инертност при младите хора. Така че самия факт, че вие вече сте в тази трета образователна и научна степен, е свидетелство за желанието ви да се развивате в тази област. За да става науката ни все по-добра, за да има младата, свежа кръв, за да стават научните изследвания все по-модерни. И съм сигурен, че с помощта на вашите научни ръководители вие няма да направите само едни дескриптивни работи, ще откриете някакви новости, които ще бъдат само и единствено в полза на науката. Вашите профили са много различни. Вие сте и от хуманитарните, и от природните науки, но идеята, целта, общо, което ни събира, е едно. Да се занимаваме с наука, да постигнем нещо и да станем видими и разпознаваеми. Научните ви ръководители също искам да ви кажа, че не са направили голяма жертва с това, че са ви поели, тъй като от друга страна вие носите много дивиденти. Така че ви пожелавам не само да ги слушате, какво ви казват, но и да отстоявате своето мнение и да знаете ролята си на хора, които имат право на собствена гледна точка, имат право на собствен поглед върху материята, не винаги да се съгласявате, защото има и колеги, които доста си лежат на старите теоретични отминали концепции, а вие може да откриете новости, с които да изненадате всеки от нас. Никой не е съвършен, човек се учи цял живот, затова има и толкова и научни и академични степени. Пожелавам ви и вие да ги постигате и занапред. И с това, с което ще приключа, за да не бъда многословен, възползвайте се от изключително многото, как да кажа, възможности, които дава Академия Ювентуди за вас. И като семинари, и като курсове, които после ще бъдат признати във вашето научно досие, и като извън аудиторни мероприятия. Професор Липчева в това отношение няма втора в университета.
Не, тук изобщо не преувеличавам, не че съм дошъл да го специално това събитие, но такава дейност, каквато развива нейният център, малко центрове могат да се попадат с подобна инициатива, така че възползвате се максимално. Сега са тези 3 години или 4 за тези доски са в задочна помощ, които можете с шепичи да грабите от това, което ви се предоставя. Стипендиите не са малки вече. На времето, когато аз съм бил докторант, бяха под 200 лева на месец. Сега взимате доста добри, и казвам, финанси, но трябва на среща да има и качествен труд. Работете един така, би ви дал приятелски съвет, работете по своя проблем регулярно, може да е по-малко, не оставяйте всичко за последния момент. Тогава става много напрегнато, понякога се получава изпръжване в главата. Не са малко случаите, в които има и този феномен. Пишете, обсъждайте с научните ръководители, има такива, които работят всяка седмица със своите докторанти, има такива, които малко по-рядко, но се възползвате от тези срещи и винаги представите идеи и готов текст, за да може да се получи тази колаборация между вас и научния ви ръководител. И на добър час. Успехи и ви пожелавам да ме каните на защита. Нека първо да благодаря, ще се съгласите не само за изключително искрените топли думи на нашия замректор, но и за готовността му да помни този статус и да споделя болките и радостите в този свой статус. Смятам, че той много щедро похвали Академия Ювентутис. Сега ще ви покажа... Може ли да кажа още? Да, разбира се. Тъй като днес разглеждахме стандарт 5 и 6 от акредитацията и между другото там има една от подточките, това участието на докторанти в международни мобилности. Възползвайте се максимално от това. Ние ще имаме, знаете, че правим, или още може би не знаете, но вие ще бъдете поканени на първата университетска среща по програма Еразъм, в която ще ви бъдат представени всички възможности, въпреки че те са написани поне на 100 места в момента, но искам да ви кажа, че статутът докторант дава много повече възможности от статута студент за мобилност, краткосрочна, дългосрочна, научна и изследователска. В момента има и промяна в нейното финансиране, така че и в този аспект един престой в чужбина с друг преподавател във вашата област много ще разшири кръгозора и ще доведе до един още по-добър научен продукт, който ще се даде. Така се възползвате максимално. Парите са страшно много, нови култури, нови запознатства, чужд опит. Не я пропускайте и тази възможност. Това е Добре, благодаря на всички. Му благодарим. Беше и полезно включването му. Искам да кажа, че той доста не похвали. А сега просто с няколко думи ще се опитам и чрез слайда да ви покажа, що за структура е това Академия Ювентутис. Всъщност пълното институционално именуване е университетски център за работа с докторанти, постдокторанти и млади учени. И как можете наистина да се възползвате максимално от това, което нашата институция предлага. Започна с това, че ние първо не сме с някакъв абсолютно каменен тип програма. Това означава, че ако дойдете при нас и кажете, имаме нужда от това или предлагаме нещо друго, винаги ще се намери начин вашия глас да бъде чут и да го включим в това, което наричаме семестриална и годишна програма. Може би не веднага, не мога всичко да обещая. Но до сега няма случай някой да е предложил интересна тема, хубаво хрумване, особено за интердисциплинарните неща. И да не сме първият вариант
така да се каже, да бъде идеята му осъществена през нашата структура. Това е първото, което искам да кажа. Второто е връзката докторант-научен ръководител си е свещена. Не го слушайте доцента, не това от кръвната се цели приказва тия неща. Тя е като кръвната връзка. Първо трябва да се докажете като синове и дъщери на мама и на тати и тогава имате право на възражение. Тоест нашия център по никакъв начин не нарушава, не се намесва в тази връзка. Съветвайте се винаги с научния си ръководител. Той курс не се виждат интересни, има ли смисъл? Или ще си губя време? Искам да отида къде си, ама ще ходим по Еразъм, дали няма да стане много? Не казвам да сте боязливи пред авторитета на научния ръководител, а да сте гъвкаво готови да се възползвате от неговата добронамереност и от това, което той има, така да се каже, като професионален опит. И затварям предисловията. Започваме с това самата структура, как е организирана. Ние, колеги, сме университетска институция. Това означава, че има представителство на ректорското ръководство. Това е професор Тинемшко Йовчева, която поначало отговаря за сектор наука в този университет. Имаме и в управителния си съвет задължително представителство на хабилитирани преподаватели от вашите факултети. Успоредно с това в този управителен съвет има двама докторанти, които равно периодически се обновяват, защото тези колеги минават в следващия си статус. И има един представител на постдокторантите. Изключително важен е така наречения екип на академичните съветници. Това са постдокторанти, които също са предложени от съответните университети. Те са хората, които ще ви предават информацията директно, през които можете, разбира се, вие да правите вашите предложения, но и винаги може да влезете в сайта, да видите как и къде да напишете имейл, да зададете въпроса. Постдокторантите обаче са нашата, така да се каже, нервна система. Те реагират двупосочно на вашите искания и на нашите предложения. През групата на този екип от академични съветници ние осъществяваме големия процент от това, което успяваме да свършим за вас. Честичко има и така наречените временни екипи. Някои се създават така от само себе си, защото, да кажем, биологическия факултет има идея да направим такъв и такъв семинар. Естествено, какво при нас, който дава идеите, се захваща сериозно с осъществяването и ние помагаме, но добрите идеи си искат, разбира се, мотор за осъществяването и компетенция. Ако идеята идва от биологическия факултет, очевидно е, че компетенцията ще бъде там. Понякога тези работни екипи се съставят от самия управителен съвет. Зависи какво имаме да свършим. Можете да видите имената на преподавателите, които са включени в този управителен съвет и да разпознаете вашия представител. Разбира се, тази информация, която има на сайта, ние ако нещо искате допълнително да видите, ще задържа малко повече, за да видите колегите, които са нашите академични съветници, защото да, през тях вие можете активно да настоявате за някакви специални ваши изисквания. Какво представлява самата дейност на нашия център сега? Основната ни задача, разбира се, е да провеждаме едни академични курсове, през които осъществяваме едно допълващо обучение. Те са разпределени в три посоки и първата от тях е изключително важна. Това е компетенции научен дискурс, какво е да си научен работник, какво е да си изследовател, как да работя като млад човек, който иска да придобие този статус максимално ефикасно. Тези курсове ще ви помогнат от участието ви в международни конференции, спецификата на изготвяне на презентации и доклади, до определени тънкости на това как се работи в съвременната информационна система, кой е най-бързият достъп. И сега нека да кажа, че тези курсове се запълват най-бързо
И въобще не очаквайте третия ден, защото започвате на четвъртия да заливате иглана с искания, може ли допълнително, въпреки че курсът е затворен, да бъдат записани така нататък, просто си ги следете. Другото, което мога да кажа е, че това са курсове, които тъкно, защото предизвикват много голям интерес, радно периодически ги преобявяваме, но много често сменяме преподаватели, защото за нас е много важно да можете да видите различната опитност и различните предложения. От 2 години насам, т.е. за втори път, ще имаме един специализиран курс, който е свързан с другите ви компетенции на преподаватели. Преподаване в академична среда, този семестър ще има за втори път. Това е също курс, към който има огромен интерес и отзивите предния път бяха много големи. Този път сме поканили външен преподавател. Смятам, че също ще бъде много интересно. Преподавателите най-често са колеги от самия университет. Понякога обаче се включват колеги от Българска академия на науките, от Софийския университет. И тук е момента да кажа, че с тези две институции очакваме евентуално и Аграрния университет да се включи. Ние имаме сключени специални договорености. В нашите курсове могат да участват и техни докторанти, но и вие имате право да участвате във всички курсове за докторанти, които организират Софийския университет и Българската академия на науките. И ако някой някъде ви създава затруднение, просто трябва да ни потърсите и да ни улесните, ние ще ви съдействаме, стига курса да ви е важен, ще намерим достъпа, ако той въобще ви бъде възпрепятстван. Би трябвало да ви посрещам точно така, с добре. Това означава, че наши преподаватели участват при тях и техни преподаватели при нас. Втори тип курсове, специализирани. Те са в определени клонове на научното познание, но винаги са предложени така, че да предполагат интердисциплинарност. Това са също много търсени курсове. Те не са толкова много, защото никак не е лесно да се организират такива курсове. Просто трябва да ги следите това, което съм дала тук като предложение литературна теория на моделите, за да видите колко крайно различни могат да бъдат, и колоидна химия. Сега в първия случай аз мога като филолог да ви кажа защо ще се интересуват и социолози, и антрополози и така нататък, и историци със сигурност. А във втория случай химиците могат да кажат. Но когато се предлага, тук е мястото за ваша инициатива, когато се предлага такъв курс, основното е не просто да се защити темата, а да се защити него интердисциплинарната същност на тази тема. Третия тип курсове нямат нужда от специално обяснение. Това са английски, немски и руски. Нека да предупредя, че езиковите курсове са мислени като втори и трети език в вашата компетенция. Предполага се, че ако до този момент сте постигнали английски на едно ниво, което ви е направило много лесно взимането на изпита по език, от вас се очаква, че знаете, че колкото повече езици, толкова повече светове. Не само в главите, а и в душите, в културата ни. Тоест, очаква се, че ще имате желание да владеете поне още един език и тези езици, курсове, които ние предлагаме, всъщност са насочени към това, към възможността да се изгради още една езикова компетенция. Минимум една. При тези курсове как точно ще протекат, зависи много от, разбира се, лекторите, а това са висококомпетентни изследователи. Все едно дали са от нашия университет или от гостуващи лектори, те са във всички случаи при нас, участват, обучават ви, защото са доказани на националната сцена изследователи. Така, те решават какъв тип процес ще финализира вашето обучение, но във всички случаи получавате оценка, получавате кредити, това, което получавате е този симпатичен сертификат. Защо е двуезичен? Защото съм абсолютно сигурна, че вие ще се възползвате от предложението, за което ви обясня доцент Янев, и че ще тръгнете по Еразъм или по някаква друга програма по света и тогава наличието на такива сертификати може да се окаже много важно
за това дали ще ви приемат в даден екип, макар и като временно гостуваш, дали ще ви допуснат до дадена лаборатория и така. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е вече съвсем друга сфера на нашата работа – интердисциплинарните научни форми. Първо, семинарите. Не можем да провеждаме повече от 3 семинари на година, защото това е скъпо удоволствие и защото в крайна сметка вашата работа е много активна, доста задачи имате и повече от това в годината едва ли бихте могли да си позволите да отделите тези 3-4 дни, които ние с удоволствие обаче организираме за вас, за да можете да се огледате в определени теми, да огледате това, което правите през някакво съвсем различно поле. Само ще кажа, че тръгнахме много плахо да организираме такива семинари. Първият семинар беше храна и хранене на българските модели и бяхме поканили философи, антрополози, химици, филолози. Някой трябваше да разкаже от Библията насам какво значи да се храниш. Разбира се, че медици от медицинска академия, специалисти и така нататък беше, мисля, че може да потвърди, наистина страхотен успех и от тогава вече много по-спокойно организираме такива курсове, правили сме регионални, родопите и от икономика до фолклорни области, език, всичко се включва в едно, за да може докато работите за, да кажем, разнообразието на ендемичните видове, да чуете какво прави с това икономиката. Или прави или не прави нищо онази организация, която е поела отговорността, онази институция, която е поела отговорността да защитава тези видове. Мога да ви кажа, че последните семинари бяха наистина с много голям интерес. Сега ще видите защо. Това сега е лекториумите, това са друга форма. Те са нашия опит да създадем дигитални ресурси. Откриваме, избираме управителния ни съвет, обсъжда, измисля, подрежда. Всяка година различен тематичен кръг от лекции. Започнахме с по-широко така формулираната тема днешната наука за човека на бъдещето. В момента работим след малко, ще видите на една тема, която е сурово актуална. В тези кръгове от лекции се включват предложени от всеки факултет лектори. Всеки факултет избира неговата сфера и лектора, който в най-голяма степен ще демонстрира, така да се каже, съвременните постижения или съвременната проблематика на науката в тази област. Лекциите се записват, те се провеждат или хибридно, или изцяло онлайн. Записват се и се качат в YouTube канал. Така че ако след 2 години изведнъж ще окаже, че неравенство е вашата тема, по повод на вашето явяване, да кажем, в Мюнхен на някакъв това изведнъж е важно. Винаги можете да влезете и да изслушате между 7 и 9 лекции наистина интердисциплинарно конструиране по тази тема. Продължаваме. Тук виждате, последният кръг беше възрастта като феномени на възрастта. Някой се беше закасил да се качил с нас, само с старците ли ще се занимавате? Не, занимавахме се и с деца, нали? Защото и бебетата имат своя възраст. Занимавахме се с феномена на възрастта. Това, което виждате тук, е един от плакатите на великолепната лекция на професор Мария Шнитер по темата. Актуалната лекция "Войни и мир" започна миналия месец, започна с филолозите, защото поканихме професор Нейчев пръв да поговори за това, което е дало темата за Толстой и неговата епопея "Война и мир". Следващата тема, използвам възможността да ви поканя на 21 марта от 16 часа, ще бъде изцяло изнесена от лектор, който е юрист. И ще ни говори за това, има ли шанс международната възбрана за прекратяване на насилието
Общо зато аз лично се чувствам много ангажирана с това, което се случва по тия лекции и мисля, че тук доброто е, че ако нямате на 21 март възможност да го чуете, винаги можете да влезете до седмица, до 2 не е много, така че не тази лекция и можете да я прослушате, когато ви е удобно на вас. Организиране на събития и честване на празници, това е защото искаме да сме заедно и защото ни е хубаво да сме заедно. Имаме си стандартни празници, нали? Това е като началото на учебната година, разбира се, 24 май, имаме такива неща, но и винаги можете да измислите ваш празник и да кажете, примерно, ми сега физиците на този ден и празнуваме Айнщайн, теорията на относителността. Искаме да ви покажем всички, защото сме сигурни, че за вас ще бъде истинско удоволствие да сме заедно и общо взето се заемаме. Понякога сме на планина, понякога сме на театър, ходили сме на постановка в София, защото някой от вас е казал, гледах страхотно нещо, искам да отидем всички заедно, така че инициативата е ваша. И ето нещо, с което тук доста се гордеем, защото за първ път миналата година по предложение на управителния съвет на Академия Ювентуди за първ път направихме общ научен форум. Този форум трябваше да бъде аналог на онова, което е сега, понеже Толстой е в главата, нали? Първия бал, дебютантките на бала, помните ли Наташа Ростова и на трета ден? Как ще бъде, какво ще бъде? Трябваше да, и мисля, че се получи наистина, да бъде първата трибуна, в която вие представяте себе си в статуса на изследователи и искате да покажете на всички с колко важни и интересни неща се занимават. Радвам се, защото не просто всички факултети участваха. Химиците, гледате, които дойдоха в клуб. Значи, като настъпи време за техните представители, изведнъж това щеше да гръдне, защото всички дойдоха да чуят какво ще кажат техните. И много интересно, беше много любопитно, защото на химиците можеха да им задават въпроси юристи, филолози, антрополози и така те се почувстваха особено важни. Книжката, която виждате тук, е с част от доклади. Не са всички. Призовавам ви, като новозачислени докторанти, да се включите в удоволствието да участвате в нашия дебютантски научен бал, но и след това да имате дисциплината и отговорността да си предадете текстове, за да можем да продължим с тази поредица и така както хубавичко пише горе в ляво 2024, но се надявам, че ще има и 2025. Забравих. Много хубаво ми припомня, вече имаме дата. На 31 май ще се случи този наш дебютантски форум. Така че няма много време. Мислете с какво. Можете, разбира се, и просто да представите, това не е просто. Темата, върху която работи. Или ако сте започнали някакво ъгълче, имате вече какво да съобщи. Няма нужда да е нещо грандиозно. Така, социалният климат в центъра, мисля, че до тук разбрахте, ние наистина се опитваме да създадем единност на общността Пловдивски университет, новите учени на Пловдивски университет. Опитваме се да създадем отворена система на комуникация, да срещаме с колегите до отбан от Софийския университет, от цяла България, но не само от България, защото на тези интердисциплинарни семинари каним колеги от Европа, за сега аз и не сме за така. Но защото от Европейския университет сме канили и целта е това, което в нашите глави, на вашите преподаватели и научни ръководители стои като модел за перфектни учени. При моделирането на вашето поколение да постигнем нещо доста близко до този модел. Благодаря ви много за вниманието. Сега ще дам думата на нашия координатор. Когато казах, че управителният съвет измисля, подрежда програмата за цялата година.
но каза, че тя е гъвкаво отворена. Нали каза най-важното. Имаме си координатор, това е Йоана Годалова, която също е докторант. Тоест пълно разбираме за всичко това, което се случва. И към нея винаги може да се обърнете, за да имате много навременна и много точна информация. Сега Йоана Годалова ще ви покаже как се работи с нашия сайт, не че не знаете. Просто как се работи с сайта, да ви запознае с това. Особено по отношение на курсовете и на информацията за достъп. Здравейте, успех на всички! Здравейте, колеги! Аз съм Йоана Годалова, както разбрахте. Всъщност съм едните, които получихте за днешното събитие, бяха изпратени от мен. Първото нещо, първото място, на което може да откриете информация за нашия център, това е нашия интернет сайт. Виждате го изписан на екрана, може да го откриете по Вижте Академия Инфотис, може и през университетския сайт да го откриете в звеното обслужващи звена. Така изглежда началната ви страница. В лявата страна винаги изглеждате новини. Горе има няколко подразделения. В подразделение за нас може да откриете информация както за управителния съвет, така и за академичните ни съветници. Тук може да откриете техните имейли и необходимо да се свържете с тях. Това беше информацията, която беше представена от професор Ивичка, може да откриете и да откриете фотографите на академичните съветници. Във второто подразделение дейности може да откриете повече информация за нашите курсове, семинари и лекториуми. Обявлението на курсовете става последния начин, вече сме до 12-ти кръг. Имате регистрационна карта, условия за записване и крайен срок за записване. В случая крайният срок за записване на 11-ти кръг е 31 марта, т.е. края на този месец. Както вече разбрахте, курсовете вече са затворени. За останалите все още може да се запишете. И всеки един курс има регистрационен номер, лекторите, номерно на лекторите, които ги водят и тяхното предназначение. Тоест дали е предназначен за всички факултети или за дадените факултети. Важно е да се регистрирате с университетските си имейли. Казвам това, защото много често лекторите не могат да ви предоставят информация, която качват в Google класна стая. Тоест вие трябва да се регистрирате с университетските имейли, иначе нямате достъп до информацията в класната стая. И може да регистрирате до 3 курса максимум. Следващата информация е за нашите семинари. Имаме обявление на семинара, програма, начин на записване, отново крайен срок, почти по същия начин, както и с курсовете. В лекториумите виждате обявлението на следващата лекция, плакатът на лекцията, ако в хибриден вариант ще видите и онлайн връзката и мястото на провеждане на събитията. В следващото подразделение на сборните декларации и репозитори всъщност е онлайн в PDF изданието на сборника, който представих преди малко. В галерия, разбира се, може да откриете снимки от всякакви наши събития и в следващото подразделение контакти може да откриете както имейл на професор Ивичка, така и мой имейл и да се свържете с нас от необходимост. Освен в нашия интернет сайт може да получите информация за дейност на центъра и в социалните мрежи. Първото място, разбира се, е Facebook. Там сме Академия Инфотис, почти всичко, което е на сайта на Академията, ще се споделено и на страницата на YouTube. Първото място е YouTube. Както разбрахте, може да видите, да изследвате всички лекции в този момент, които са проведени в лекториумите и също така нашите видеокартички, които стават, така да се каже, традиционни всяка година. Поздравяваме младите учени, докторантите, по-докторантите. Последния път мисля, че се включва представители на вече успешно защитилите издателствените докторанти. Общо взето това е накратко. Благодаря ви за вниманието. Само да допълня, че тук
има възможност да се задават въпроси, свързани с юридическата страна на самата процедура по обучение на докторанти. Не бива да се притеснявате. Отговорите са поети от отговарянето е поето от доста компетентен човек. Това е Петя Хаджийска, доктор Петя Хаджийска, която в един доста къс срок ще отговори изключително точно на зададения от вас въпрос. Направено е това, защото все пак има редица ситуации, в които докторанта би искал да чуе външно мнение за това на какво има право, докъде има право и в крайна сметка най-неутралната среда на отговор и най-компетентната среда на отговор на такива въпроси е тъкмо юрист. Така че на ваше разположение имаме компетентен юрист, ако искате да задавате такива въпроси. Също може да го направите през сайта ми, разбира се, можете и лично. Просто трябва да пишете на съответния имейл. Добре, тези срещи обикновено включват лекция на гостуващ лектор. Тук вече задължително лектора е външен. Каним колега, който да ви въведе в света на научното общуване и да ви покаже възможностите за модерно, активно присъствие в това научно общуване. Имали сме лекция, свързана с работата по проекти, имали сме лекция, свързана с бързия достъп до публикации на ниво световни бази данни. Днешният лектор, за мен е изключително удоволствие, е доктор Петя Георгиева и както вече виждате прекрасно, темата, с която тя ще ни запознае, научна етика и работа с информационни източници. Благодаря ви, че се съгласихте. Благодаря, уважаемата аудитория. Първо искам да благодаря на професор Вучева за тази покана. За мен е изключителна чест днес да бъда тук, в тази аудитория и да бъда вашия лектор в този важен за вас ден. За мен има една сантиментална стойност. Аз съм възпитан от Балтийския университет, така че това да се върна отново тук и да бъда с моите колеги е също доста вълнуващо за мен. Преди да ви запозная с курса, който предполагам и ще води на вас докторанти, които са ви избрали, нека все пак да ви се представя с няколко думи, коя съм аз и кой човекът, който е станал пред вас. Казвам се Петя Георгиева, доктор съм по обществени комуникации и информационни науки към Софийския университет. Преди това съм завършила магистър бизнес администрация в Пловдивския университет в 22 години опита в библиотечната общност, в библиотечните среди. От 8 години съм директор на университетската библиотека към Аграрния университет Пловдив. Имайте предвид, че опитът ми в различните обществени библиотеки показвам, че ролята на университетската библиотека е много по-различна от ролята на обществена библиотека и специална библиотека, в която обществото е свикнало и е нужно да знае. 4 години съм била мандат по управителния съвет на Българската библиотечна информационна асоциация, т.е. аз съм отговаряла за стратегии и лобиране на университетските библиотеки сред национални и международни институции, като също така съм един от 4 национални експерти към европейски проект в привлечение на глобални библиотеки в България, които работим по стратегии и управление на библиотеките. Това към мое лице става въпрос за лобиране и стратегии за развитие на университетските библиотеки. Направленията, в които съм работила, са свързани именно с ролята на библиотеката в споделянето на информация, достъпа до информация, хибридната роля на тези университетски библиотеки
50 публикации в тази област и основно работя за това по какъв начин се разбира отворения достъпа до информация, по какъв начин университетската библиотека подпомага науката. Затова ще кажа малко повече за общото между науката и работата с информационни източници. А по време на курса ще работим доста по-интензивно по тези теми. Освен всичко останало, аз управлявам и екипа по верификация на академичния състав на Аграрния университет Пловдив за верификацията му в НАЦИ. Това е също една платформа, с която вие ще се запознаете, но голяма част от преподавателската аудитория е доста запозната какво означава верификация на академичен състав в Националния център за информация и документация и каква огромна роля научната продукция на опометрите играе за израстването на докторанта, на главния асистент, след това на доцент и професор. Това е изключително отговорна роля и една от темата, която ние ще разглеждаме за публикационната етика, научното публикуване, защото вие ще се сблъскате с проблема къде да публикувате, как да изглежда вашата информация научна, така че да бъде призната и да бъде част от вашето научно изследване. Като освен на директор на университетската библиотека, аз съм част от колегите на нашето научно списание. И Пловдивски университет също има научни списания, ролята на научните списания в един университет е именно да публикува качествена информация и как вие точно да успявате да откривате фалшива от качествена информация. Това също ще бъде една от основните идеи. Толкова така за моето представяне, може би някои от вас се замислят защо научна етика и какво точно се работа с информационните източници. Можете да погледнете 10 теми, които ще бъдат включени в курса. Науката е винаги стремеж за повишаване на човешкото познание и включва различни методически изследвания. Но тези научни изследвания, които се крепват на една определена научна общност, трябва да бъдат по някакъв начин публикувани и споделяне като информация, за да могат хората, които са в съответната научна област, да могат да правят сравнение с нещата, които те пишат. Тоест, научната етика ще разглежда именно това. Тази научна информация, която вие ползвате и която вие споделяте, да бъде ползвана етично. Защото създаването на научна грамотност се притежава от хора, които са част от една научна общност, една определена научна област. Тази научна общност има своя терминология, има своя специализирано научно писание. Съответно тази научна област публикува изследвания и създава информации в съответната научна област. И съответно начините, по които вие ползвате тази информация, дали са достатъчно етични или не, ще бъдат включени в обучението. Тъй като голяма част от науката се основава именно на принципите, които създават съответната конкретна научна общност. Ползването на информация. Много често дори колеги казват, на тя има отворен достъп. Отворен достъп означава свободно ползване, е преизползване. Тоест имате достъп до тази информация, но вие не можете да употребявате с нея, използвайки прекалено и непрекомерно спрямо човека, който дава този достъп. Разбира се, научната етика е част от академичната етика. Това ще бъде разгледано само като начална част, защото в академичната етика и в научната етика и професионалната са включени именно тези неща, за които говореше професор Липчева, за които спомена и доцент Яни, за науката, за качеството, отношенията между преподавател и преподавател, отношенията, които са свързани с студент, докторант, млад учен,
служител на университета, отношенията на служителите към вас и какви са вашите права като млади учени и докторанти. И разбира се, тези неща са обвързани и с няколко законови рамки, като например Закон за висшето образование, Закон за развитие на академичния став. По-нататък ще се разгледаме и Закон за авторското право и сродните права и ще разберете какво от 2024 година е правило нашето правителство във връзка с стимулиране на отворената наука и те да са именно в тези закони. За да можете вие да си ги изтълкувате и трябва поне да познавате всички тези европейски, международни рамки, както свързани с публикационна техника, както свързани с вашите дисертационен труд, така и с отношението в тази академична среда. Основните неща, които в началото би трябвало да са започнали, е източника на информация и видовите каталози, електронни каталози на библиотека в България, библиотечни информационни услуги. Винаги първият въпрос, който аз задавам на студентите, с които работят и докторантите, тъй като първата година от вашето обучение като млади учени докторанти е да намерите необходимата литература на вашия проблем. Винаги ги питам откъде търсите информация. 90% не отговарят от Google. 10% отговарят, каквото научният ръководител ми даде като информация. Колеги, Google използвайте, за да влезнете в библиотеката, за да влезнете в достъпите, които осигуряват вашата библиотека, университетската библиотека и възможностите и услугите, които осигуряват всички библиотеки, чрез посредничество с вашата библиотека. 90% от докторантите, с които работим, не са знаели какви са достъпите на тяхната университетска библиотека. Много от каталозите и базите данни на национално ниво, с които сме работили, се оказва, че те ги виждат за първи път. Само защото или интерфейса, или по някакъв начин сайта на университетската библиотека не е достатъчно добре направен, така че вие да видите стъпките, по които да влезете. Едно време, като мисля, че като студенти, като ученици, всички познаваме традиционните каталожни фиши, каталозите в функционалните народни библиотеки, където голяма част от хората се родеха там. Да, те вече не съществуват или съществуват по сантиментална разгорност или там, където колеги правят конверсия. Голяма част от тях вече са електронни. Но това не означава, че библиотеката няма традиционен и достъп. Нищата не е зяло нищата и няма да издаде все още, но въпросът е, че ние трябва да разгледаме доколко вие можете, как може да ги ползвате тези услуги, така че да можете да достигнете до информацията и да съберете нужната литература за вашия въпрос. Не съм позволявала на докторанти да кажа, по моята тема няма нищо писано. Или не мога да намеря нищо по моята тема никъде в никой от тези бази данни. Няма такова нещо. Напротив, винаги има нещо писано, вие няма да откриете топлата. Това вие ще направите нещо модерно, нещо ново, ще направите някакъв нов хал от вашето изследване и това ще бъде изключително полезно. Но винаги ще има някои дори в старите дигитални, скоропечатни, редкоценни издания, които са на международно или национално ниво, дори издания от преди векове, също може да откриете теми, които да ви бъдат като база за вашето бъдещо развитие на проблема. Така че основните неща е да се запознаете какво е първичен документ и какво е вторичен документ и голяма част от докторантите и студентите трудно правят разлика. Как да ползвате информационните издания и каква трябва да е вашата библиографска култура, имайки предвид, че вие не сте специалисти. Защото търсенето, задаването на информационно търсене, индексите за търсенето и самите речници, които търсим термините, също са много важни. Начините, по които търсите в Google и съответно в различните каталози на библиотеките, също ще го практикуваме това нещо. Тоест, вие ще работите на курса, аз ще ви покажам да сами да достигате до най-важната тема това, защото ще видят и колегите, с които ще работим, действително, ако
посочите зелената сделка ще ви излезе в милиони страни. И трябва да достигнете до смисъла на вашето научно изследване и това става единствено с изградените различните данности, скриптори и различните форми на информационно търсене. Това ще ви дам различни примери за електронни каталози, традиционни. WordCard, това е един от най-големите библиографски каталози на световно ниво, имайки предвид, че много от българските библиотеки съществуват там. Той ви показва определен автор или определена тема в кое заглавие и в коя е библиотека, международно ниво се намира това заглавие. И най-хубавото тук, че не знам колко от вас, колеги, знаят, че библиотеките имат междубиблиотечно заемане. Това означава, че ако вие се интересувате от литература дори извън страната, така сме правили за наши докторанти, предполагам, че колегите от Университетската библиотека на Българския университет, дали определено източник е в някоя друга библиотека, независимо от нейния институт, дали е университетска и обществено, ние можем да вземем тази книга за вас, за да ползвате за определен период. Също така, доколкото знам, и докторантите имат и финансов вид за купуване на литература и за ползване на достъпи, защото много често голяма част от световните библиотеки предлагат и временни достъпи срещу доплащане електронни. Тук е доста важно вашето общуване и ползване на библиотеките и съответно на колегите специалисти. Най-големият български каталог, който беше на предишния слайд, ние ще го разглеждаме, това е КОБИС, това е националният библиотечен каталог, а каталогът на АБИС, това е каталогът на академичните библиотеки в България, в които можете да търсите изключително много информация. Те работят и с обществени библиотеки. АБИС използват един международен софтуер за библиографско описание Бога и DSpace, към който се надявам нашето университетско библиотека в Федералния университет скоро да преминем. Ще говорим за двата софтуера, които се предлагат в България. Това е важно, за да можете да знаете как да стигнете до нужната информация. Така че информацията, която намирате там, е изключително важна. Когато говорим за репозиториуми, защото съм споменала в този слайд българския портал за отворената наука на МЦИК, много обширно ще го говорим, защото това е един портал, в който може би някои от вас са го чували, предполагам, че колегите от Българския университет знаят. Това е портала за отворената наука. Всички университети са длъжни да предоставят материали на отворен достъп, книги, публикации, дисертации. От 2024 година, юни месец, Закона за развитие на науката и иновациите, както и Закона за авторското право включва член 60 и 80, в който се казва задължително вторично публикуване. Вие всички и преподаватели, млади учени, докторанти сте задължени да депозирате чрез библиотеката си или самостоятелно, ако имате ваш акаунт, в българския портал на отворената наука, на отворен достъп вашите научни публикации. От 2019 всички дисертации са на отворен достъп към българския портал на СИД. Тя е свързана с европейската система OpenAIRE, която позволява повече позоваване, повече видимост на нашата наука, повече цитираност, което след това е изключително важно при акредитациите за рейтинга на съответния университет. Тъй като и аз работя към акредитация 5 и 6 на нашия университет, там има също брой научни публикации на докторанти, на студенти, научни публикации в световни бази и данни. Така, това за информационното търсене вече ви го бях споменала. Стигаме до един момент изключително важен, достъпите до бази данни. Колеги, това, което се стремят повечето университетски библиотеки, а вече и голяма част от обществените библиотеки, е достъпа до световно признати международни бази данни.
Едни от тях за това са Science Direct, чрез математичната скорост. EBSCOhost, това е една от най-голямата мултидисциплинарна международна база данни, която нашия университет, мисля, че Пловдивски университет няма достъп до библиотеката от тази база, но ние сме юридически член на Български информационен консорциум, благодарение на това имаме пълен достъп до световни международни бази данни, като казвам пълен достъп, има предвид пълен достъп по контекст. Разбира се, голяма част от тях са на база интерес и регистрация, но винаги на моите докторанти и студенти да давам увеличен достъп, който им позволява да имат достъп до литература, за да могат да я свалят и да я ползват. Там има изключителни инструменти, които ви дават готови формати за цитируемост, което също е много важно, което също ще бъде една от темата, която ние ще изучаваме. Другото, което е много важно, че ние, примерно, като юридически член на Български информационен консорциум имаме временни достъпи. В момента имаме временен достъп до няколко световни издателства, Кембридж, Харвард, говоря дори за литература в областта на хуманитаристиката, не само в областта на аграрната наука. Това е много важно участието в тези български информационни консорциуми, благодарение на които се получават достъпите. Всички университетски библиотеки се стараем на национално ниво да имаме дори такива споделени бази данни. С това, ако един университет няма достъп до тази база, чрез участието си в консорциума да може да ползва база като Springer, като Taylor & Francis, когато примерно ние достъп, да можем да я предоставим и на колегите от другите университети. Това е идеята на тези консорциуми, да имаме споделено ползване на достъпи до електронни ресурси. Тези неща са важни за вас, защото в тях е качествената информация. Нещо, което е публикувано в тях, не е, така да се каже, извън качеството на науката, и тук идва времето на най-важните наукометрични бази данни. Това са двете бази международни, Scopus и Web of Science. Всички университети имат достъп до тези бази, включително вашия университет, те са на база IP адрес. Всички докторанти ще направим заедно акаунти, за да можете вие да имате пълен достъп и да можете да ползвате и да си създавате собствена литература и папка, в която сте ползвали литература, да се реагирате по-лесно. Тези международни бази, да кажем всички университети, знаят и вашите преподаватели, Министерството следи колко са броя публикации в тези международни бази от съответния университет. Ще разглеждаме какво означава Journal Citation Report. Това е един от най-важните за Web of Science, дава ранг на съответното списание, съответно Impact Factor, и в момента се гледа и в кой квартал е самото списание. Това е изключително ценно за вас да имате една от публикациите и да бъде в това списание. Смея гордо да кажа, че успях да включа нашето списание за 3 години в All Databases на Web of Science. В момента сме под наблюдение в една от основните бази, която ще покажа, Corporation, нашето списание на Аграрния университет, с казва Agricultural Sciences. Успяхме да направим нещата така, че очакваме да имаме най-малко Impact Factor и най-малко квартил 4. Това е най-ниският квартил. Разбира се, когато говорим на курсовите, ще ви обясня много подробно. Имайте предвид, че това, което съм показала за Journal Citation Report, когато търсите качествено списание, тук е мястото, както и Scopus. И ще ви покажа в една от много интересни индийски, пакистански списания, които успяват такива импакт фактори се слагат, така принуждават докторанти, млади учени да плащат ниска сума за да публикуват в тях, като се казва, те са фалшиви. И ще ви покажа как да разпознавате фалшиви списания чрез най-малко чрез сайта, който те са създали, колко са фалшиви сайтовете, както и много фалшиви конференции.
Така че информацията, която е в Google, не е най-правилният начин за търсене. Правилният начин е чрез достъпите до тези бази. И вие имате институционални имейли, доколкото разбрах. С тези имейли ще ви направим акаунти и ще ви покажа как да запознавате тези списания с примерите си. Но често дори се случва преподаватели, че ми изпращат и ви казват много атрактивно хубаво списание, но заедно ще видите случат тези неща. Този ранг е на Scopus. Той също е изключително важен. Благодарение на него имате достъп до Direct, една от най-големите бази данни. Това, което правим много често в курсовете си с докторантите, е включвам директно представителите на Web of Science и Scopus, вие да им зададете въпросите. И на година включих колегата от Елзевир от Англия, за да се обясни, защото е нещо, което аз ще го обясня, къде да публикувате и как да публикувате и да ви знаете, че Министерството на договор с университетите и с най-голямото издателство Елзевир за безплатно публикуване в изключително ценни списания за съдба фактори и активи. Много малко го знаят, само за пример ще ви кажа, публикация в едно списание с хартия 4 може да се струва от 2 до 3000 лева. Така че аз ще ви покажа и как да търсим чрез това споразумение, българския министър е включен и ще можете да публикувате какво да започнете още от самото начало да търсите списания, в които да публикувате, защото, повярвайте ми, 3 години минават много бързо. Аз ще ви трябва 3 важни публикации, които ще ви носят не само точки, но тези публикации след време ще бъдат много важни, ако не ги включите в фотометрия, да ги включите в следващата си научна степен, за доцент. Разбира се, на ЦИК, това е един от най-важните портали, който вие трябва да ползвате. Това е портала за регистъра на индексирани и реферирани списания, където ще ги разгледаме и ще направим разликата. И всеки един учен, аз казвам, трябва да има ОСИТ, аз го наричам вашето научно егене. Задължително на всички докторанти ще направим, освен научните акаунти, вие трябва да имате ORG-ID и OSIT номер, това е научното егене, което ще стои под вашето име и под всеки път, когато публикувате някъде. Той номерата е новото научно егене на статии, на ревю книги или на дисертации. Може би сте виждали ISBN е за книги, ISSN е списание, а OSIT е вашето научно егене. Той ще ви разпознава, защото, примерно, аз от моето ми Петя Георгиева съм виждала много публикации, имам няколко публикации, съм виждала такива, които не съм мали, само защото има и други Петя Георгиеви, които работят в други области. Но OSIT е номерът, който казва, че това всъщност съм аз, а не другата Петя Георгиева. Ще направим такива профили на вас, а те са задължителни според мен. Задължително трябва да имате профил в Google Scholar Research. Да, академичните социални мрежи са изключително важни за разпространение и делянето на информация сред вашата научна общност. И това се оказва едно от най-разпространеното сред международната и научната общност. Репозиториумите, това са изключително ценни места за архивиране, защото ние ще говорим за авторството, за самоархивирането и за това къде можете да вие да публикувате. Най-големият въпрос, който ми задават всички докторанти, могат да публикувам сега част от дисертацията. Край. Дисертацията е научен труд. Тук на света тя не подлежи част от нея да бъде публикувана в каквато да е форма статии или част от монографии. Кой е автор на дисертацията? Вие. Не е научният ръководител. Научният ръководител не е сам. Това са неща, които ще ги разглеждаме. Те са изключително важни, повярвайте, първо място, в което ще се сблъсквате с този тип проблем. Може ли да публикувате статии, които да включите в дисертацията си, но един път защитени и написана дисертация. Ще говорим за видовите достъпи и как да се ползват тези достъпи и съответно и за платформите, които се работи. И една
това, което ви казах, критерии и качеството на съдържанието на информацията, какво трябва да притежава едно списание, кои са хищните, кои са маргиналните списания, кои са фалшивите метрики, как да ги различавате чрез насоките, които дават Clarivate на Web of Science и съответно Scopus и Internet, обвързани с тях, защото Министерството на образованието ги изисква. Една от важните теми това са видовите цитирания. Български държавни стандарти за библиографско цитиране ще правим различни упражнения, както и, знаете, в научните среди е прието APA и в повечето научни списания е прието тази форма за цитиране. Разбира се, когато публикувате в определено списание, трябва винаги да съблюдават изискванията на самото списание издателство, защото стиловете за цитиране са изключително много, но най-популярната в България е APA стила и той не е разпознаваем. И ще направим още няколко акаунта, като единия е да имате Менделей. Не знам дали някой от вас са чували какво е Менделей. Менделей това е една платформа на Scopus да създадете ваша библиотека. В нея вие можете да закажете цялата библиография, която четете през годините. Дали става въпрос за луката, за главата, първа глава, втора глава или примерно просто всички пълнотекстови. Той е после автоматично ви ги подрежда, който е изключително удобен инструмент, за да не се ръковите в литературата си, тя ще ви бъде подредена там. Всяко нещо, което прочетете, това ще ви покаже как изглежда по-отдолу. Другия инструмент, който е много важен, е от Web of Science, това е много втори по същия начин и създава втори библиографии на само разписвайки заглавието от територия и съответно подрежда литературата спрямо. Тук много докторанти са показвали по време на часовете, но това е нещо, което аз ще също ще обясня по време с чат от естествен интелект. Ще обясня това нещо. EBSCOpost ето тази платформа, за която обясних, която има милиони статии или пълнотекстови, тя е инструменти, където може да видите всички видове стилове за цитиране формати и да изберете директно с най-обикновен начин казвам copy-paste, което ви спестява време за изписването на авторите и заглавието и така нататък. Една от най-важните теми това е публикационната етика. Авторското право и ето това е споразумение, което ще ви покажа за безспорно публикуване с описание с отворен достъп на Елзовия. И разбира се, всички разписания трябва да ги изследват
и вие предполагам имате тук администратор, но в моя случай е, че всяка една дисертация щоденно минава през проверка от моя страна, не само за плагиатство, но и за правилно цитиране на литература. Много деликатно трябва да се използва думата плагиатство. Тук говорим за сходство в текстовете, не и за плагиатство. Така че това е много деликатен термин, който не трябва да се пусне в пространството, а се говори за сходство в текстовете. И съответно Министерството и всеки министър трябва определен процент на сходство. Това е много важно, да знаете как да цитирате в текст, как да цитирате самата библиотека, това не е достатъчно просто да напишете в скоби на самия автор. И ще ви покажа формата за манипулация, които имаме в студенти и докторанти. Вчера системата на фирмата за проекта телевизъм показва една нова функция, която се надява Министерството да е купи, за да може да ползва всички университети. Откриване на текстове, на научни дисертации, които не работи писани чрез чатчета. За мен пак остава въпрос, за колко стоява алгоритъм на търсене в тези софтуери, но в крайна сметка те имат годни машини с всички тези системи, които се управляват. В България се управляват от индийци. Сега няма доста представители този ChatGPT, каква степен позволява да генерира, така да се каже, текстове, които изглеждат оригинални. В някои държави, вече европейски, дори в Америка, което е малко абсурдно, но пък явно това е шанса, ами да цитираш, че се изучи. Тоест вече има информация за цитиране на изкуствения интелект, като университети искат скриншот. Тоест скриншот на въпроса, отговора и че отговор е даден асистент за изкуствения интелект. Дори в американски университети вече има преподаватели, които се занимават. Така че това е тема, която е първо ще трябва. Да, навярно не във всички области това е но това е за съжаление посоката, което вдъхновение ние да бъдем от крак. Това е тази система и разбира се, като последния част от лекцията ние ще бъдем по-призбирателни на сега трябва да изглежда. Как да се научим да начин, като това, което прави на студентите един тест с грешните неща, а всъщност като достъп на една библиография на вашата тема е по-скоро да зависите на никакво. Значи да видим вие как сте се продължили в търсенето на информация. Надявам, че за мен е изключително често ще бъде този курс в Българската. Надявам се да бъде много полезно. Сега по едно време, че може да търсите независимо дали времето и се надявам да излезна да мога да помогна да разрешите някакво. Извинявайте, за вашия курс обаче вече няма Добре, колеги, първо нека да кажа, че разбирате защо в този курс вече няма свободни места. Да ви кажа, че от доктор Петиградия, за да си дали ще имаме моментално след това от октомври още един такъв курс. Очевидно, че интересът е огромен. Ако се чувствате наплашени, просто трябва да ви кажа, който се говори нечки на хода в хората. Ако се чувствате подпомогнати, това е крокодилката, от която имате абсолютната необходимост. И аз много се радвам, използвам възможността да благодаря на доцент Неника Малова, която всъщност ни доведе този прекрасен лектор. Мога да кажа също така, че когато някой ви говори за такива страховите неща, а на вас ви предстои да се занимавате с истините сериозни работи, е прекрасно този някой да може да бъде толкова очарован, толкова не, толкова отворен към вашите тревоги. Така че да благодарим на нашия лектор. Аз се надявам, че имате много въпроси.
към лекторката, към мен, към Йоана, към всеки, с когото днес ще се запознате и ви давам шанс да си ги задаваме въпросите в правилното пространство. Ето тук пред залата, на чашка розе или бяло вино, първи стъпки в така наречената научна общност на младите учени в Пловдивския университет. Добре дошли! А и авторите могат срещу това.